Фондация Приложни изследвания и комуникации подкрепя трансфер на знания, иновации и технологии между бизнеса и науката. В рамките на проект RTIT фондацията подкрепя иновативни малки и средни предприятия, работещи с нови, биобазирани и устойчиви материали, чрез менторство, обучения и нови партньорства, с което повишава тяхния иновационен потенциал. Казвам се Гергана Станчева, съосновател и оперативен директор в Lamon ООД. Компанията ни се занимава с разработка и производство на биобазирани и компостируеми опаковки за общо взето всякакви индустрии, от e-commerce до хранителни продукти, козметика, дрехи, всичко, което има нужда да се пакетира по един по-устойчив начин. При разработването на нови продукти от пакетажната ни серия Фолия, всеки път се връщаме отново към черновата, така че да минем през Design Thinking, през Business Model Canvas и да намерим най-подходящия път да излезем на пазара, за което проекта RTIT беше от изключителна полза. Проектът RTIT осигурява както обучения, ментори, така и възможност за дългосрочни партньорства, което за малка компания, млада като нас, е от изключителна полза. Обученията по проекта носят най-дългосрочен ефект, тъй като при разработка на един нов продукт отново се връщаме към валидация на пазара, търсене на най-подходящите клиенти и подходящата ниша, в която да го представим. Навлизането в тази екосистема носи нови пазари и нови възможности, които са идеалното нещо за компанията ни.